Кой каралак? Това е аргот. От този път той превзема дискотеките. Срещнал със своята best of the best. Естествено, аз съм го поканял малко барбекю да направя за кипа, защото ми се ре. Аз искам да превзема дискотеките. Но може би чакай кубовете повече превзема. И на 10-то място съм сложил Шаолинеца. Кунг Куао. Той си играе с влакчето и яко се вдетинява. Той не забравя, че трябва да се върне детството. И кара влака. Ту-ту. Кой кара влака? Кунг Куао, много ясно. Шаолинеца. На 10-то място. И на 9-то място съм сложил Кака Милена. Този път обаче тя се маскирала и не си показва зъбите и си играе със своите кукли мечета. Кое е женско, кое е мъжко, не знам. Тома едното е Китана, Милена и Джето, не съм сигурен. Опа, пъбна! И това ми го е мило, моля ти се бе. Не си смучил да си играеш детската градина. Така ми личи. Номер 8. Фуджин, този вятърен гуру. Той размахва пръчилото. Поне може да духа стабилно, не се сърнува. Подрипка, подрипка. Тук прави някакви фокуси ми се струва. Я да им пак, пак подрипка, само къде този път по друг начин. Танцува нещо, право хоро. Опа, опа, пръчилото го дух. Тъй ги пръчилото миля. Боже. Уникален играч, уникален. Фуджинката. И на номер 7. Шалонеца. Лукен, Fire God. И този път той превзема дискотеките със своя танк. Просто не може да спре. Чупките в кръста на тази готина музика. Просто не устоим. Номер 1, събира очите на всички. Уникален, страхотен. И естествено си е на къдра костата специално за френчипите. И на 6-то място. Терминатор. Той е дошъл специално от филмите и показва палец нагоре, а не надолу. Браво. Малко каскадьор тук го раздава, като във филмите. От този път, специално за джипа, той кара на предно колело. А след това... Опа! Като лебече, не мога да се спре. Тук това не го бях виждал никога, това е много добро, браво. Ой, на задна гума. Невероятен каскадьор. Терминаторче. И на 5-то място. Китана. Тя се е срещнала със своята best of the best. Приятелка Миленка. Как се гушкат. Не са се виждали камара години. Сега ще има да си говорят разни клюкички и сериалчета да се споделят. Една след друга. Best friends. На 4-то място. Кено. Той не може да се спре. И естествено, аз съм го поканял малко барбекю да направя за клипа, защото ми се яде, тази бира не влиза просто така. Кено, моля ти се, обръщи ги по-внимателно, искам от всеки да се изпекат, не само на едно место. Моля ти се, съсредоточи се. Специално за клипа го правиш, не го забравяй. И гледай да не изпусиш няколко косъм. На 3-то място съм сложил. The Jokers. Този уникален размазвач, той иска да застреля. Но естествено на майтап, тук вече си играеме. Тук сме френчипове, няма никакви проблеми. Патман го замеря със стая и той се забавлява. Той не забравя откъде сме тръгнали. Все пак всеки в себе си е дете. И Жокер го показва, като се е нагримирал. Сладко. С фонди от Тенчи и други там. Тем подобни мазила. На 2-то място съм сложил. Рейден. Той е брейкаджия. Той също иска да превземе дискотеките. Но може би чакай кубовете повече превземе. Този път си поканил и неговото младо момче. Двамата заедно танцуват в дует. Просто не могат да се спрат. Страшно. Рейден. И сина му танцор. И на първо място. Best of the best. Каси Кейч. Чакай флее малко. Не забравя, че е млада и красива. Естествено не може да си удари някакво селфита. Уникална красавица, леко с гримчето така, се наконтила, просто ни впечатлява със своята красота. Каси, покажи малко ползи, да знам да се копирам за тази звучата. Кой кара влака? Fire God.
Но този път той превзема дискотеките. Се срещнал със своята best of the best. И естествено аз съм го поканял малко барбекю да направя за кита, защото ми се яде. Пази ли си да превзема дискотеките?